разговор в Чика. За 20 път от сутринта, доктор Шект прелистваше бележките си за хода на експеримента, когато вратата се отвори и Пола влезе в кабинета. Докато навличаше бялата престилка, тя го погледна намръщено. Татко, ял ли си нещо от сутринта? А? Ами да. О, какво е това? Това е обяд. Или поне, било е. Сигурно не си хапвал нищо от закуска насам. Какъв смисъл има да ти купувам храна, и да я нося тук, след като въобще не ядеш. Що ме така по-добре си иди вкъщи? Не се вълнувай. Ей, сега ще си хапна. Не мога да прекъсвам един жизнено важен експеримент всеки път, когато ти решиш, че е време за ядене. Той огледа сладкиша, поставен на бюрото. Нямаш ни най-малка представа. Продължи шект, що за човек се оказа този шварц. Казах ли ти и за формата на черепа му, че била примитивна? Каза ми го вече но това не е всичко. Той има 32 зъба. По три мъдреца отгоре и отдолу, вляво и вдясно, ако се брои, и един изкуствен. Във всеки случай не бях виждал зъб, прикачен за съседните с помощта на метални куки. Чувала ли си за човек с 32 зъба? Не ми е работа да броя зъбите на хората, татко. Колко трябва да бъдат 28? Естествено, че толкова, но не съм свършил. Вчера извършихме обстойни клинични изследвания. И какво мислиш, че открихме? Познай, черва, пола, не ми е приятно, когато се подиграваш, но въпреки това ще ти кажа. И без това няма да се досетиш. Шварц има червеобразен апендикс, дълъг 3 инча и половина, който дори е отворен. Слава на галактиката, това е напълно безпредседентен случай. Проверих в медицинския университет, бях предпазлив естествено, и научих, че апендиксът никога не е по-дълъг от един инч, нито пък е отворен. И какво по-точно означава това, че е този човек е някакъв атавизъм, жива в каменелост. Ученият се надигна от креслото и закрачи между стените на кабинета с припрени стъпки. Знаеш ли какво съм решил, Пола? Смятам, че в никакъв случай не бива да изпускаме този шварц. Твърде ценен е като опитен екземпляр. Не, не, татко, прекъсна го пола. Не бива да го правиш. Не забравяй, че обеща на онзи фермер да му върнеш шварц и трябва да го сториш за негово добро. Тук ще бъде нещастен. Нещастен, че ние се отнасяме с него като с някой заможен чуждоземец. Каква разлика? Бедният човечец е привикнал с живота във фермата и със своите роднини. Прекарал е там целия си съзнателен живот. А ето, че сега попадна в чужда, враждебна среда. Дори и болезнена. Да не говорим, че умът му работи по друг начин. Нима смяташ, че ще те разбере, трябва да се съобразим с човешките му права и да го върнем на семейството му. Но Пола науката иска. О, замълчи! Какво значение имат жертвите на науката? Какво мислиш, че ще кажат уния от братството, когато научат за твоите незаконни експерименти? Нима мислиш, че ще те оправдаят в името на науката, ако не искаш да помислиш за Шварц, помисли поне за себе си. Колкото повече го държиш тук, толкова по-голяма е опасността да бъдеш изобличен. Искам да го върнеш от дома още утре вечер, както обеща. Чуваш ли? Ще сляза долу, да видя дали Шварц иска още нещо, освен вечерята. Но само след пет минутки тя се появи на вратата с мокро от пот побеляло лице. Татко, избягал е. Кой е избягал? попита я шект изненадан. Шварц, проплака тя. Сигурно си забравил да заключиш вратата последния път, когато си бил при него. Шект скочи на крака и се подпря на бюрото. От колко време? Не зная. Едва ли е отишъл далеч. Кога за последен път слиза при него? Няма и пет на десетина минути. Тък му се прибрах и ти се появи. Добре. Кимна тя, внезапно изпълнена с решителност. Ще изтичам навън. Може би просто е решил да огледа наоколо. А ти остани тук. Ако някой го открие преди мен, не е изключено да ти се обади. Разбрали? Шект можа само да кимне. Джоузеф Шварц съвсем не беше изпълнен с възторг, когато замени своят тесен затвор с просторите на града отвън. Не хранеше никакви иллюзии, че действа по предварителен план. Знаеше, че просто импровизира ако въобще беше движен от някакъв рационален импулс, който да се отличаваше от подсъзнателното желание да замени с действие наложеното му бездействие, това бе надеждата, по някакъв дори случайен начин, да пробуди за живот своята дремеща памет. Вече не се съмняваше, че е станал жертва на амнезия. Обезкуражаваща беше още първата среща с града. Беше късен следобед и чика грееше в млечно-бяла светлина, под лъчите на слънцето. Сградите сякаш бяха построени от порцелан, също като фермата, на която се бе натъкнал. Ала една мисъл не му даваше покой, че сградите на един град трябва да са кафеникави или червени и да са доста по-мръсни. Почти бе сигурен в това. Вървеше без да бърза. Чувстваше също подсъзнателно, че организирано преследване няма да има. Нямаше представа откъде идеше тази увереност през последните няколко дни бе открил в себе си някакво ново, постоянно нарастващо усещане за атмосферата и за чувствата на нещата около него. Странно бе това ново умение, но въпреки това, мислите му се гонеха объркани. Във всеки случай, атмосферата в болничния затвор бе на тайнственост и на страх. От тук и изводът, че няма да последва шумна гонитба. Знаеше го със сигурност. Но откъде идваше тази увереност? Дали странните неща, които се случваха в главата му, нямаха далечна връзка с амнезията? Пресече още едно кръстовище. Рядко се срещаха коли. Миновачите си бяха най-обикновени миновачи. Дрехите им обаче изглеждаха наистина смешни, лишени от модна линия, без копчета, разноцветни. Същите дрехи носеше и той. Зачуди се къде ли са останали неговите собствени дрехи и дали наистина някога е имал други дрехи. Трудно бе да си сигурен в каквото и да било, след като веднъж паметта те е подвела. Едно помнеше съвсем ясно жена си и децата. Не можеше да са измислени. При тази мисъл неволно спря. Ами ако образите им са само изкривени версии на истински хора, които е познавал в този толкова нереално изглеждащ реален живот, тях трябва да потърси. Миновачите го заобикаляха нервно, няколко души дори му подхвърлиха гневни реплики. Закрачи отново изведнъж осъзна, че е гладен, а не разполага с никакви пари. Огледа се. Не виждаше нищо, наподобяващо ресторант. Всъщност, откъде да знае? Не можеше да чете надписите. Надникна в няколко поредни витрини. И не след дълго забеляза помещение, обзаведено с малки овални маси, някой от тях заети от посетители. Всички ядяха. Е, поне тук нямаше голяма промяна. Хората все още дъвчеха и преглъщаха. Той влезе и застина, завладян от колебание. Не видя стилажи с приготвена храна, нито кухня или помещение за готвене. Намислил бе да предложи услугите си с измиването на чиниите в замяна на порция храна, но на кого? Обсъди със себе си този проблем и се приближи към двамата мъже, които се хранеха наблизо. Посочи с пръст и попита. Храна? Къде? Моля. Мъжете го погледнаха изненадани. Единият от тях заговори нещо неразбрано, посочи края на масата, където имаше някакъв странен прибор и почука с пръст. Другият се присъедини нетърпеливо към обясненията. Шварц трескаво шареше с очи. Обърна се, понече да си тръгне и в този момент нечия ръка легна на рамото му. Гранц беше забелязал Шварц още когато се спря обнадежден зад витрината. Какво иска? Попита той. Приседнал срещу него, Местър само свира мене, без да отвърне. Виж, влиза, продължи Гранц. И какво? Попита Местър. Нищо. Просто го казах. Ала само след няколко секунди посетителят, оглеждайки се безпомощно, приближи тяхната маса и запита с доста странен акцент храна. Къде? Моля. Гранц вдигна глава. Храната е тук, приятелче. Седни на някоя маса и поръчай на храномата. Храномат. Не знаеш ли какво е храномат? Погледни този нещастник, местер. Зяпаме, сякаш не разбира и думичка от всичко, което му казвам. Хей, драги, говоря за ей това, тук. Пъхни една монета в процепа и ме остави да се храня на спокойствие. Разбрали? Остави го на мира и сумтя местер. Той е от уния от трепки, дето чакат някой да им пусне милостиня. Ей, почакай, Грант сграбчи Шварц за рамото тъкмо, когато другият понечи да си тръгне. Сетне се обърна към Местер. Космосе, защо не позволиш на човека да се нахрани? Сигурно съвсем скоро ще изпълни срока. Поне това можем да направим за него. Ей, човече, имаш ли пари? Проклет да съм, пак не ме разбра. Пари, приятелю, пари. Ето това. И той извади от джоба си блестяща монета и я размаха под носа на другия. Имаш ли? Шварц поклати бавно глава. Добре, аз ще те черпя. Той замени монетата от половин кредит с по-дребна и я подхвърли на странния посетител. Шварц я улови и го погледна объркано. Хайде де, покана ли чакаш? Пахни я в храномата. Ето тук. Шварц изведнъж осъзна какво се иска от него. Върху автомата имаше цяла редица от отвори с различна големина, а под тях бяха разположени копчета, също с различни символи, до един непознати. Шварц посочи сервираната на масата храна и прокара пръст по редицата от копчета, вдигнал въпросително вежди. Стига му и един сандвич, израмжанава сеноместер. Напоследък трябва да са се навъдили просяци с кулинарни разбирания. Скъпичко ще ти струва удоволствието, Гранц. Добре де, ще изгубя 0,85 кредита. Утре и без това дават заплата. Тук. Той се извърна към шварц и пъхна една поедра монета в съответния процеп, след което отвори едно метално чекмедже в стената. Взимай и сядай, само че на друга маса. Не, задръж рестото. Купи си чашка кафе с него. Шварц отнесе под носа на съседната маса. С помощта на прозрачна лепенка от страни, бе прикрепена лъжица, която се отдели веднага, щом я е притисна с пръст. Храната беше съвсем студена и не приличаше на онази, която бе видял на масата с мъжете, но това сега нямаше значение. Измина известно време, преди да почувстват, че храната постепенно се затопля и че подносът също е топъл при допир. Той втренчи разтревожен поглед. От коричката на ястието се вдигаше аромат на пара, малко след това подносът и храната започнаха да изтиват. Шварц почака още минута-две, а после приключи с яденето. Гранц и седяха там, където ги бе оставил. До тях се беше навел още един мъж, но Шварц не му обърна внимание. Не беше забелязал, също така, че от мига, когато напусна института, някакъв дребен, слаб човек непрестанно го следваше и се стараеше да не го изпуска от поглед. След като се изкъпа и преоблече, Белър се зае отново с задачата да изследва обитателите на планетата Земя – примитивни същества, наричащи себе си хора, в тяхната естествена среда. Времето бе меко и приятно, духаше слаб, прохладен ветрец, а селището, пардон, градът беше тих, спокоен и ярко осветен. Не изглеждаше чак толкова зле. Първа спирка, чика, помисли си той. Най-богатата колекция от земни жители на планетата. После Вашен, местната столица. Сенлу, Санфран, Бонеър планирал бе да обиколи целия западен континент, където всъщност населението бе най-гъсто разположено. И ако отделя по 2-3 дни на всеки град, ще се върне в Чика тъкмо, когато се очакваше да пристигне експедицията. Не само приятна, но и поучителна разходка. След обедът напредна и огладнял, Бел влезе в първия срещнат храномат. Докато се хранеше, стана неволен свидетел на сцената, разиграла се между двамата местни жители, настанили се малко след него и възрастният мъж появил се последен. Стараеше се да следи всичко наоколо, без да издава интереса си, за да избегне инциденти от рода на този на самолета. Мъжете изглежда бяха водачи на аеротаксита, не особено добре платени, но пък склонни да си побъбрят с някой непознат. Просекът излезе и само две минути по-късно Арвардън също напусна заведението. На прага отскочи, за да не се блъсне в една забързана млада дама. Простете, рече той. Момичето бе облечено в бяла дреха със стандартна кройка, наподобяваща униформа. Тя изглежда не обърна внимание на изпречилия и се мъж. Лицето й бе тревожно. Момичето се оглеждаше непрестанно, сякаш търсеше някой или се нуждаеше от помощ. Бел я е потупа с пръст по рамото. Мога ли да ви помогна с нещо, госпожице? Неприятности? Тя се спря, и го погледна с невиждащи очи. Изглеждаше на около 19. Имаше тъмно кестеняви коси, черни очи, мъничка брадичка и изпъкнали скули, тъничък кръст и стройно тяло. Арвардан осъзна не без изненада, че намира за противна мисълта тази девойка да принадлежи към расата, населяваща планетата, към която отскоро бе започнал да изпитва неприязан. Все още загледа на някъде над трамото му, Девойката промърмори. Ох, няма смисъл. Моля ви, не се безпокойте за мен. Глупаво е да се надявам, че ще открия някого, след като нямам никаква представа на къде е тръгнал. Очите й се напълниха със сълзи. Тя разкърши рамене и пое дълбоко въздух. Все пак, да сте виждали пълен, около 45 годишен мъж, облечен в зелено и бяло, без шапка и доста плешив. Арвардън я погледна очудено. Какво? в зелено и бяло, о, не мога да повярвам. Вижте човекът, за когото говорите, не изпитва ли известно затруднение в общуването с околните? Да, да. О, да. Виждали ли сте го? Само преди пет минути хранеше се с онези мъже там. Ето ги. Послушайте, вие двамата. Той повика с жест мъжете. Такси, сър, предложи услужливо Гранц. Не, но не бихте ли казали на младата дама, къде изчезна мъжът, с когото преди малко разговаряхте. Да си призная честно, за първи път в живота си го срещам. Отвърна Гранц, огорчен, че не желаят да се възползват от услугите му. Арвардън се извърна към девойката. Вижте, госпожице, едва ли е поел в посоката, от която дойдохте, инак щяхте да го срещнете. Не може да е отишъл далеч. Какво ще кажете, ако тръгнем на север? Мога да го позная, ако го видя предложението за помощ дойде съвсем импулсивно, ала не можеше да се твърди, че Арвардън е човек импулсивен. С изненада установи, че и се усмихва. Гранц избра този момент, за да се намеси. Какво е направил госпожице? Не е нарушил някой обичай, нали? О, не! Побърза да отвърне девойката. Само, че е малко болен. Местер проследи с поглед двамата, докато излизаха. Болен бил. Той повдигна козирката на шапката си, и потърка замислено брадичка. Как ти се струва това, Гранц? Бил малко болен. Двамата се спогледаха. Какво искаш да кажеш? Попита го оплашено Гранц. Нещо от което и аз започвам да се разболявам. Онзи тип сигурно ще е избягал от болницата. А момичето трябва да е медицинска сестра и беше доста оплашена. Защо, питам аз, ще е оплашена, що ме бил малко болен? Почти не можеше да говори, нито да ни разбира. Нали видя? Очите на Гранц блеснаха изплашено. Нали не мислиш, че е треската? Да си призная, точно за радиационната треска ми хрумна. Беше само на крачка от нас. Кой знае какво може. В този момент до тях се изправи слабичък човек. Имаше ярки, проницателни очи и хриптящ глас, който сякаш идеше от някакъв кладенец. Какво има, господа? Кой е пипнал радиационна треска? Двамата го огледаха недоверчиво. Вие кой сте? Ха, отвърна дребният мъж. Значи искате да знаете, така ли? За ваше сведение, аз съм пратеник на братството. Той разтвори сакото си и посочи блестяща значка, прикачена за вътрешната страна. А сега в името на обществото, кой е заразен с радиационна треска? Местер заговори с оплашен и потиснат глас. Лично аз не знае нищо. Имаше тук някаква сестра, която търсеше избягал болен и аз просто предположих, че може би е имал радиационна треска. Но това не е против обичаите, нали? Ха! Вие ли ще ми кажете какво е против обичаите и какво не? Гледайте си работата и оставете на мен да се тревожа за тези неща. Дребният човек потърка ръце, огледа се и затича на север. Ето го. Пола сграбчи трескаво лакате на своя спътник. Всичко стана бързо, и някак случайно. Човекът се беше материализирал внезапно, направо от заобикалящия мрак, пред входа на един магазин на самообслужване, само на три улици от храномата. Видях го, прошепна в отговор Арвардан. А сега, вървете зад мен и оставете аз да го следвам. Ако ви забележи и се скрие в тълпата, никога няма да го открием. Двамата продължиха, увлечени в кошмарното преследване. Хората, изпълващи магазина, бяха като подвижни пясъци, поглъщащи бавно, но неумолимо своята плячка, а понякога доста бързо, а сет не я скриваха напълно, за да я изплюят в съвсем неочаквано място. Сякаш тълпата наистина бе одухотворена, но притежаваше зъл, подигравателен ум. Арварден заобикаляше предпазливо штандовете, следвайки Шварц на неизменно разстояние, сякаш мъжът бе привързан на невидима, вадичарска корда далеше ги съвсем малко разстояние, когато той протегна едрата си длан и я положи на рамото на другия. Шварц го погледна изненадан, промърмори нещо неразбираемо и се задърпа панически. Ръката на Рвардан обаче беше достатъчно силна, за да задържи и по-здрави от Шварц мъже. А той самият нареждаше със спокоен, дружелюбен тон, по-скоро заради обкръжаващите ги посетители. Здравей, стари приятелю, от месеци не съм те виждал. Как си? Доста прозрачен ход, като си имаше предвид, че в отговор получаваше само нечлено-разделно дрънкане, но за щастие, в този миг пола се присъедини към тях. Шварц прошепна тя. Връщай се с нас. Като я е видя, Шварц се напрегна, готов да побегне. Сетне с вирамене. Аз тръгне с вас. Произнесе уморено той. Но думите му потънаха сред неочаквания пронизителен възглас, който екна от високоговорителите в магазина. Внимание, внимание, внимание. По нареждане на управата, всички посетители да напуснат магазина незабавно през изхода на пета улица. На вратата показвайте регистрационните си карти на охраната. Движете се колкото се може по-бързо. Внимание, внимание, внимание. Съобщението бе повторено три пъти последния път сред тропата от бързащите към изхода посетители. В залата се надигна многогласен вой, хиляди оплашени гласове повтаряха, без да се надяват на отговор. Какво се е случило? Какво се е случило? Арвардан вдигна рамене и се обърна към момичето. Да вървим към изхода, госпожице. И без това, време е да си тръгваме. Но Пола само поклати глава. Не можем. Не можем. Защо? Археологът я погледна намръщено. Момичето отстъпи крачка назад. Как да му признае, че Шварц няма регистрационна карта? Кой е той? Защо се бе съгласил да й помага? В нея се надигна подозрение и отчаяние. Най-добре си вървете, иначе ще си имате неприятности, посъветва го тя. Когато наближиха ескалаторите, забелязаха, че тълпата от горните етажи пълзи като гъста река. Арвардан. Пола и Шварц бяха като мъничко островче на стабилността след тази човешка река. По-късно, докато си припомняше случката, Арвардън винаги потреперваше при мисълта, че в онзи момент би могъл да изостави момичето. Да я изостави и никога повече да не я види. Какво по-голямо наказание? Тогава всичко щеше да бъде различно. Великата галактическа империя щеше да се разпадне сред хаос и разрушение но Арварден реши да остане с нея. Не изглеждаше особено красива в своята оплаха и отчаяние. А и кой ли би изглеждал? Но Арварден бе трогнат от безпомощния и вид. След първата почти неволна крачка, той се върна и я попита. Тук ли ще останете? Тя кимна. Но защо? Настоя той. Защото сълзи бликнаха от очите й, не зная какво да направя. Беше само едно малко, изплашено момиче, макар и от земята. Арвардан продължи с мек глас. Ако ми кажете какво ви тревожи, ще се опитам да ви помогна. Отговор не последва. Тримата представляваха живописна картина. Шварц бе приседнал на пода, твърде отчаян, за да общува с другите и беше заровил лице в шепите си. Пола хлипаше, повтаряйки си, че никога през живота си не е била по-оплашена. Арвардан се озърташе объркан, като от време на време потупваше успокоително пола по рамото, а сетне си помисли, че за първи път докосва земно момиче. И тогава на сцената се появи дребният човек. Конфликт в Чика. Лейтенант Марк Клауди от гарнизона в Чика се прозя бавно и плъзна изпълнен с досада поглед наоколо. Вече две години, откакто служеше на земята и надеждата да бъде сменен растеше с всеки изминат ден. Едва ли където и да било в цялата цивилизована галактика командването на един гарнизон щеше да е толкова трудно, колкото на този ужасен свят. На другите планети в отношенията между войниците и цивилното население винаги е съществувало разбирателство, особено когато ставаше дума за представителки на нежния пол. На тези светове витаеше атмосферата на свобода и приятелство, а тук гарнизонът бе като затвор. Казармите бяха изолирани срещу радиация, въздухът вътре се филтрираше, за да се отделя радиационният прах. Дрехите им също бяха импрегнирани с улово, хладни и тежки униформи, без които щяха да са изложени на смъртоносна опасност. На всичко отгоре беше направо недопустимо да се установява какъвто и да било по-близък контакт с местното население, включително и с земните момичета независимо колко самотен и отчаян би могъл да се почувства един войник, лишен от подобна компания. Оставаше само едно да спят, да се въргалят в леглата и да обезумяват по-малко. Лейтенант Клауди поклати глава, опитвайки се да проясни мислите си, прозя се отново и се зае да си смъква обувките. Погледна часовника, после реши, че още е рано за вечерната манджа. В следващия миг скочи, все още не изклузил едната обувка и козирова. Полковникът го огледа с нескрито недоволство, но спести забележките си. Вместо това нареди следен глас. Лейтенант, получихме съобщение за бунт в един търговски център. Поемете командването на дезактивиращия отряд и оградете универсалния магазин Дънхъм. Погрижете се хората ви да вземат всички предпазни мерки срещу заразяване с радиационна треска. Радиационна треска, извика очуден лейтенантът. Простете, сър, но... Тръгвате след 15 минути, отвърна хладно полковникът. Арвардан пръв забеляза дребния мъж и спря, когато другият им махна с ръка. Здравейте, госпожице! Здрасти, едро приятелче! Кажи на твоята госпожичка, че няма за къде да бърза. Пола вдигна рязко глава и дъхът секна. Неволно се наклони, търсейки защита в близост до мъжа, и той също така неволно я е обгърна с ръка. Този път, дори не си помисли, че отново докосва едно земно момиче. Какво искате? Попита Рязко Бел. Дребосъкът с проницателните очи бе изкочил иззад един штант, отрупан с пакети. Гласът му беше едновременно подкупващ и дързък. Странни работи стават отвън, продължи той, но вие не бива да се тревожите, госпожице. Ако искате, лично ще отведа вашия човек обратно в института. Какъв институт? Запита изплашено Пола. О, я стига, отвърна дребният. Аз съм Натър, момчето на Сергията с плодове срещу вашия институт. Виждал съм ви безброй пъти там. Слушайте, намеси се Арвардан. За какво всъщност става дума? Натър го погледна с развеселено изражение. Ами, онези отвън мислят, че вашият човек е пипнал радиационна треска. Радиационна треска, Двамата с пола се спогледаха изненадано. Точно така, кимна натер. Двама таксиметрови шофьори го почерпили нещо за хапване и мълвата е тръгнала от тях. Подобни слухове се разпространяват доста бързо, нали знаете? И сега охраната на вратата търси някой стреска, така ли? Попита Пола. Точно така. А вас защо не ви е страх от радиационната треска? Рече Арвардан. Доколкото разбирам, управата на магазина нареди да бъде евакуиран поради опасения от заразяване. Разбира се, подредили са се отвън и се боят да влязат. Очакват всеки момент да пристигне дезактивиращият отряд на чуждоземците. Все пак, не разбрах, вие не се ли боите от треската, че защо? Този човек няма никаква треска. Я го вижте. Къде са рагадите по устните? Въобще не е зачервен. Очите му изглеждат съвсем нормални. Хайде, госпожице, да го отведем от тук. Но Пола се отдръпна изплашено. Не, не, не можем. Той е, той е. Тя не намери сили да продължи. Натер направи крачка към нея и рече. Аз мога да го изведа. Никой няма да ни разпитва. Няма да му поискат и регистрационна карта. Пола мъка сподави изненадания си вик. Арвардан запита с очевидно отвращение. И кое ви прави толкова важен? Натър се изсмя пресипнало. Аз съм пратеник на обществото на древните. Никой не може да ме разпитва. А вие какво ще спечелите от всичко това? Пари? Вие сте в затруднение. А аз мога да ви помогна. Ще сключим честна сделка. Не си ли заслужава, ще се разделите с 100 кредита. А аз ще забогатея столкова. 50 сега, 50 накрая. Но Пола само прошепна ужасено. Вие ще го отведете при древните. Защо? На тях не им е нужен. Аз ще спечеля от него сто кредита. Ако оставите на чуждоземците, може и да го убият, преди да проверят дали е болен наистина. Познавате добре тази чуждоземна пасмина. За тях животът на един землянин не струва пукната пара. Вземете младата госпожица с вас, рече Арвардън, но натер го стрела с присвити очи. О, не! Няма да стане приятелче. Твърде голям риск. С един ще успея да се измъкна, но ако ме придружават двама. Ако реша да взема някой с мен, предпочитам да е най-ценният между вас. Логично, нали? А какво ще кажете? Ядоса се Арвардан, ако ви вдигна във въздуха и ви откъсна краката като на муха. Какво ще стане тогава? Натър видимо потрепери, но успя да отвърна с познатата усмивка. Тогава с вас е свършено. Рано или късно ще ви спипат а за убийство прошка няма. Мисля, че се разбрахме, приятелче. Ръцете далеч от мен. Моля ви. Пола го задърпа за лакътя. Трябва да рискуваме. Оставете го да прави каквото иска. Няма да ни измамите, нали, господин Натър? Лицето на Натър се изкривив на смешлива гримаса. Вашето едро, приятелче, за малко да ми изкалчи ръката. Никой не го е молил да си пъха носа, където не му е работа. А и аз хич не обичам да ме блъскат това ще ви струва още 100 кредита. Общо станаха 200. Баща ми ще ви плати. Искам 100 предварително, нареди той. Но аз нямам 100 кредита в себе си, проплака Пола. Няма нищо, госпожице, промълви мрачно Арвардан. Аз ще ви заема. Той извади портфейла си и отброи няколко банкноти. Подхвърли ги на натър и му каза. Можеш да тръгваш. Шварц последва водача си без да промълви нито дума. Толкова беше изморен, че бе готов да тръгне дори за Ада. И ето, че двамата останаха сами, загледани един в друг. За първи път Пола разглеждаше по-внимателно арвардан и не без, изненада установи, че е висок, мъжествен и самоуверен. До момента го бе приела като появил се случайно и лишен от някакъв конкретен мотив помощник, но ето, че сега тя изведнъж се почувства засрамена и всички събития от последните два часа се понесоха в мислите и със скоростта на бясно топтящото й сърце. А дори не знаеха имената си. Девойката се усмихна и каза. Името ми е Полашект. Арварден за първи път виждаше усмивката й и откри, че явлението е доста приятно за окото. Лицето й сякаш се озари от вътрешна светлина. Нещо в него потрепна. Не. Тя беше само едно земно момиче той отвърна на свой ред, малко по-сухо, отколкото възнамеряваше. А аз съм Бел Рвардан. Той протегна мургавата си десница и стисна нежната й ръка. Искам да ви благодаря за помощта, рече тя. Арвардан свира мене. Да тръгваме. Приятелят ви, надявам се, вече е в безопасност. Сигурно. Иначе щяхме да чуем някакъв шум, нали? Тя го погледна, надявайки се да потвърди предположенията й, но той си наложи да не се поддава на изкушението да бъде нежен. Тръгваме ли? Да, защо не? Отвърна тя. Някъде отдалеч се разнесе едва доловимо свистене. Сякаш хоризонтът бе трепнал като струна и момичето застина с протегната ръка. Какво има пък сега? Попита Арвардан. Това са имперските войници. И от тях ли се боите? Сега вече с девойката разговаряше самоувереният чуждоземец Арвардан, археологът от Сириус, въпреки всякакви предразсъдъци, Бел не се съмняваше в едно. С появата си на сцената имперските войници щяха да въдворят ред и спокойствие. А към страховете на момичето можеше да се отнесе с нисхождение. Не се плашете от чуждоземците, посъветва я той, като прибягна до думата, която тук използваха за хората от други светове. Аз ще се оправя с тях, госпожице Шект. Тя го погледна загрижено. О, моля ни, не се опитвайте. В никакъв случай не разговаряйте с тях. Правете каквото ви кажат и не вдигайте глава. Арвардан се усмихна широко. Охраната ги забеляза, когато наближиха главния изход и отстъпи малко назад. Излязоха на малък, пуст площад, на който цареше странна тишина. Воят на сирените от колите на военните идваше някъде над тях. Само след миг на площада се появиха няколко бронирани коли от които наскачаха войници с прозрачни, сфероидни шлемове. Тълпата се разпръсна панически, пришпорвана от гневните крясъци на войниците и ударите на невронните къмшици. Заел позицият най-отпред, лейтенант Клауди приближи местната охрана, разположена на изхода. Е, добре, кой е пипнал треската? Лицето му беше изкривено под прозрачното стъкло на изпълнената с пречистен въздух сфера. Гласът му, идещ от говорителя, Имаше металически оттенък. Хората от охраната сведоха глави в знак на уважение. Ваша чест сигурно ще се зарадва да научи, че вече сме изолирали пациента във вътрешността на магазина. Двамата, които са били в непосредствен контакт с него, в момента стоят на вратата. Ето тези така ли? Добре, нека постоят там. Така, първо искам да разгоните тълпата. Сержант, прочистете площада войниците незабавно се заеха да изпълнят заповедта. Тълпата се стопи в сгъстяващия се вечерен мрак. Улиците се озариха в мека, изкуствена светлина. Лейтенант Клауди почука бутушите си с дръжката на невронния камшик. Значи, сигурни сте, че болният е още вътре. Не е излизал, ваша чест. Трябва да е вътре. Добре, да предположим, че е така и да не губим повече време. Сержант, дезактивирайте сградата малък отряд войници, херметически изолирани от окръжаващата ги земна среда, штурмуваха сградата. Измина четвърт час, през който Арвардън следеше развоя на събитията с повишен интерес. Имаше възможност да наблюдава в непосредствена близост взаимоотношенията между две различни култури, подтикван от изостреното си професионално любопитство. Най-сетне и последният войник излезе, сградата тънеше в мрака на нощта – запечатайте вратите. Изминаха няколко минути, след което контейнерите с дезактиватор, разположени на всеки един от етажите, бяха отворени от разстояние. Дълбоко във вътрешността на сградата, изпод широко разтворените капаци, бликнаха гъсти пари и запълзяха нагоре по стените, промивайки всеки квадратен инч от повърхността. Никаква протоплазма, нито пък бактерия или човек, можеше да остане жив след контакта с тях а след приключване на дезактивацията, щеше да се наложи щателно почистване на целия магазин със специален химически препарат, за да влезе отново в употреба. Едва сега лейтенантът се доближи до Пола и Арвардан. Името ви, гласът му не звучеше заплашително, по-скоро равнодушно. Какво пък толкова, мислеше си той, убили сме един землянин. Все едно, че сме размазали досадна муха. Няма голяма разлика. Не получи никакъв отговор на въпроса. Пола се беше навела смирено, а Арвардан се озърташе любопитно. Имперският офицер не откъсваше поглед от тях. Нареди срязък глас. Проверете дали не са заразени. Един от офицерите, със значката на имперския медицински корпус се приближи към тях и извърши проверката, без да си дава труда да бъде особено внимателен. Той пъхна облечените си в плътни ръкавици ръце под мишниците им и дръпна в страни устните на заподозрените за да прегледа състоянието на устната кухина. Никакви следи от зараза, лейтенант. Ако наистина са се намирали в опасна среда, днес следобед, до сега първите външни симптоми щяха да са на лице. Хъм. Лейтенант Клауди свали прозрачната сфера и пое глътка чист, земен въздух. Пъхна сферата под лявата си мишница и запита сурово. Как се казваш, земна жено? Не само тонът, но изразът звучеше необичайно грубо и презрително, но Пола не изрази с нищо възмущението си. Пола шект, сър, отвърна почти шепнешком тя. Документите. Тя пъхна ръка в джоба на бялото си, сако и извади розов кълъв. Офицерът го дръпна, разтвори го и го разгледа на светлината от джобното си фенерче. Сет не го хвърли обратно. Калъфът тупна на пода и Пола се наведе, за да го прибере. Стани, нареди офицерът и рит на ядно с крак калъфа. Пола дръпна оплашено ръка, а лицето й пребледня мигом. Арвардън сбърчи вежди и реши, че е дошло време да се намеси. Я чакайте малко. Поде той. Лейтенантът се извърна към него и лицето му се изкриви в злобна гримаса. Какво каза земецо? Пола побърза да застане между тях. Моля ви, сър, този човек няма нищо общо с случилото се днес. Никога до сега не съм го виждала лейтенантът я блъсна в страни. Та попитах какво каза земецо, Арварден му отвърна с хладен поглед. Казах, я почакайте малко. Освен това, възнамерявах да добавя, че не никак не ми харесва начинът, по който се отнасяте с тази млада жена и да ви посъветвам да си подобрите маниерите. Беше твърде разгневен, за да коригира погрешната представа на лейтенанта за своя планетарен происход. Лейтенант Клауди се усмихна, но в очите му не се четеше доброжелателност. Къде си расал досега, сега, тоземецо? Не знаеш ли, че трябва да се обръщаш с сър, когато разговаряш с човек? Май не са ти показвали мястото, а? Отдавна не съм имал късмета да науча на обноски някоя едра горила като теб. Ей, сега ще ти дам да се разбереш. Той замахна с бързината на змия и зашлеви разтворената си длан през лицето на Арвардан. Веднъж, два пъти, три пъти. Арвардан отстъпи изненадан и в следния миг долови оглушителен тътен в ушите си. Той се пресегна и сграбчи ръката на офицера. Лицето на другия се изкриви от изненада. Бел размърда без особено усилие яките си мускули. Лейтенантът се стовари шумно на земята, сферата отскочи и се разби в паважа. Военният остана да лежи, а Арвардан се надвеси над него с свирепа усмивка. Той изтупа ръце и каза. Още някой копелдак, който си мисли, че може да тренира шамари с лицето ми. Но сержантът вече бе насочил към него своя невронен къмшик. В мига, когато натисна спусъка, от дулото изкочи виолетова светкавица и облиза тялото на едрия археолог. Непоносима болка изригна във всички мускули на Арвардан и той се свлече безсилно. Миг по-късно, напълно парализиран, той изгуби съзнание. Когато най-сетне Арвардън изплува от мъглата, първото, което почувства, бе приятната хладина на челото си. Опита се да отвори очи, само за да установи, че клепачите му се държаха, сякаш бяха прикачени с ръждясали панти. Остави ги на мястото им и бавно, сантиметър по сантиметър, се заеда вдига дясната си ръка към лицето си. Мека, влажна кърпа, притискана от нечия нежна длан. Смъка отвори едно око, и се помъчи да надзърне отвъд мъглата. Пола, рече той. В отговор се разнесе тих, радостен вик. Да, как се чувствате? Като умрял, изхърка той. Само че, без да изгуби усещанията си за болка. Какво се случи? Откараха ни под конвой във военната база. Преди малко тук беше полковникът. Претърсиха ви, не знае още какво щяха да направят с вас, ако не бяхте в О, господин Арвардан, не биваше да удряте лейтенанта. Мисля, че му счупихте ръката. Измъчена усмивка се появи на лицето на Арвардан. Добре. Жалко, че не успях да му прекърша и врата. Но за съпротива на имперски офицер ви чака сурово наказание. Прошепна ужасено тя. Така ли? Ще видим. Ше, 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 те. Връщат се отново. Арвардан затвори очи и си позволи да се отпусне. Някъде отдалеч, дочуваше тихия плач на пола, а когато почувства обождането на игла в ръката, дори не си даде труда да се съпротивлява. Приятна свежа струя се понесе по вените и нервите му. Ръцете му се раздвижиха свободно, гърбът вече не го стягаше така болезнено. Той отвори очи, подпря се на лакът и седна. Полковникът го разглеждаше замислено, а лицето на пола бе озарено от радост. Е, доктор Арвардан, заговори полковникът, изглежда сте преживели неприятен инцидент тази вечер в града. Доктор Арвардан. Пола за първи път осъзна, че не знае нищо за него, дори какво работи. Никога до сега не беше преживявала нещо подобно. Арвардан се изсмя пресипнало. Неприятен, казвате. Струва ми се, определението е доста неточно. Счупили сте ръката на имперски офицер, докато е изпълнявал служебните си задължения. Споменатият офицер ме удари пръв в задълженията му не влиза нанасенето на обиди, както словесни, така и физически. Ако нарушава това изискване, той изменя на клетвата, която е дал, да бъде офицер и джентълмен. В качеството си на свободен гражданин на империята имам пълното право да поставя на мястото този офицер, дори ако за целта прибягвам до незаконни мерки. Полковникът изхъмка и потъна в размисъл. Пола местеше невярващ поглед от единия на другия. Най-сетне полковникът продължи с по-мек тон. Е, излишно е да казвам, че смятам инцидента за приключен. Доколкото разбирам, и двете страни са си получили заслужен дял обиди и болка. Съветвам ви час по-скоро да забравите случилото се. Да го забравя? Не мисля. Поканен съм тук лично от прокуратора и възнамерявам да го уведомя за методите, които хората от поверение му гарнизон прилагат спрямо цивилни граждани. Почакайте, доктор Арвардан. Уверявам ви, че ще получите публично извинение. Не ми е нужно. Какво ще правите с госпожица Шект? Вие какво предлагате? Освободете я незабавно, върнете и документите. Искам искрени извинения. И то веднага. Лицето на полковника се изчерви, но въпреки това той кимна. Разбира се. Надявам се рече той, като се извърна към девойката, че младата госпожица ще приеме моите най-искрени извинения. Най-сетне черните стени на гарнизона останаха зад тях. Около десетина минути летяха с аеротаксито към града, потънали в мълчание, и ето, че сега стояха пред обгърнатия в мрак институт. Наближаваше полунощ. Опасявам се, че не разбирам всичко, заговори Пола. Вие трябва да сте доста важна клечка. Глупаво беше от моя страна, че не знаех името ви. Въобще не можех да предположа, че един чуждоземец ще се отнася с един землянин по този начин. Арвардан мъничко съжаляваше, че трябва да сложи край на заблужденията й. Не съм землянин, Пола. Аз съм археолог от сириуския сектор. Тя се извърна и втренчи поглед в него, а лицето й изглеждаше бледо на лунната светлина. Измина доста време, без да заговори значи държахте се храбро с войниците, защото от самото знаехте, че сте в пълна безопасност. А аз си помислих. Трябваше да се досетя. Последните думи бяха произнесени с нескрито огорчение. Сър, моля ви смирено за прошка, заради проявеното от мен невежество и за това, че си позволих да се държа толкова фамилиарно с вас. Пола. Прекъсна е гневно той. Какво има? Какво значение, че не съм землянин? това прави ли ме с нещо по-различен, отколкото бях само преди пет минути? Трябваше да ми кажете сър. Не съм ви молил да ме наричате сър. Не се дръжте като всички останали. Като кои сър? Като останалата отвратителна животинска пасмина, която обитава земята. Между другото, дължави сто кредите. Забравете за това, махна с ръка Арвардан. Не мога да го сторя. Бъдете така добър да ми кажете адреса си и аз ще изпратя парите още утре. Дължите ми много повече от 100 кредита, избухна гневно Арвардан. Пола прехапа устни и заговори едва чуто: Сър, това е единствената част от моя дълг, която съм в състояние да ви върна. Вашият адрес Капитулът подхвърли и той през рамо. След това изчезна в нощна. А Пола избухна в плач. Шект посрещна Пола на вратата на кабинета си. Върна се рече и той един дребен мъж го доведе. Добре, Кимна без желание тя. Поиска ми 200 кредита. Дадох му ги. Трябваше да получи само 100, но няма значение. Тя понечи да заобиколи баща си. Ужасно се тревожех, Пола, рече и той. В квартала е имало вълнения. Не смеех да попитам за теб. Всичко е наред. Нищо не се е случило. Татко, искам да поспя. Ала въпреки умората и изтощението, сънят не идваше, защото нещо се беше случило беше срещнала един мъж, но той се бе оказал чуждоземец. И все пак имаше адреса му. Адресът му беше у нея. Интерпретация на събитията. Двамата земляни бяха пълна противоположност. Единият привидно олицетворяваше най-голямата сила на земята, а другият я притежаваше реално. За никого нямаше съмнение, че върховният министр е най-важният жител на планетата Земя, общопризнатият и управник, съгласно указа на галактическия император, и че само прокураторът стои в иерархията над него. А неговият личен секретар на пръв поглед беше човек без никаква власт, обикновен член на обществото на древните, назначаван, теоретически, от върховния министър, за да се грижи за някои определени въпроси и освобождаван. Също теоретически по волята на върховния министър. На цялата територия на планетата върховният министр, бе крайният арбитър относно проблеми, свързани с обичаите. Именно той обявяваше амнистираните от срока, той единствен можеше да съди нарушителите на този ритуал, както и онези, които отказваха да изпълняват квотите си, проникваха в забранените територии и така нататък. Секретарят от своя страна бе човек напълно неизвестен – дори по име, за когото и да било, ако се изключат, разбира се, обществото на древните и самият върховен министр. Върховният министр бе човек на думите и често се обръщаше с речи към своя народ, речи, наситени с емоционален заряд и мъдри съвети. Имаше светли дълги коси и аристократичен изглед. Секретарят пък беше чепонос с набръчкано на лице, предпочиташе да се изразява кратко или по възможност да мълчи, особено на обществено място. Нямаше никакво съмнение, че именно върховният министр олицетворяваше силата на властта, а секретарят я притежаваше реално. Това обстоятелство не бе никъде така очевидно, както когато двамата бяха сами в кабинета на върховния министр. Защото лицето на върховния министр имаше плах и неуверен израз, докато това на секретаря бе хладно и надменно. Не мога да разбера, тък му казваше върховният министр – каква е връзката между двата доклада, които току-що ми донесохте? Доклади, доклади. Той вдигна ръка и почука с пръст по купищата листове. Нямам време за тях. Вярно, кимна навъсено секретарят. Затова съм на работа при вас. Аз ги чета, вниквам в тях и ви предавам същината. В такъв случай, добри ми бълкис, да преминем към дело и по-бързо, защото не мога да се занимавам с дреболии. Дреболии, Ваше превъзходителство може някой ден да пострада сериозно, ако не държи потоко всичко наоколо. Да видим първо за какво става дума в споменатите доклади, а после сам ще прецените дали това са дреболии. Ето тук разполагаме с оригинален доклад с 7-дневна давност от един подчинен на Шект и именно този доклад ме поведе по следата. Каква следа? Бълкис го погледна с огорчена усмивка ще ми позволи ли ваше превъзходителство да припомня един доста важен проект, върху който се работи тук, на Земята, от няколко години? Шеше те. Върховният министр се огледа предпазливо, внезапно забравил лосанката си. Ваше превъзходителство, не прекомерната предпазливост, а вярата ще ни донесе победа. Знаете добре, че успехът на споменатия вече проект изцяло се гради върху все още непотвърдената полза от малката играчка на Шект, синапсатора. До този момент, поне доколкото можем да съдим според сведенията, които получаваме, разработването на проекта е изцяло под наш контрол и се движи в предполагаемата насока. Но ето, че сега, без никакво предупреждение, Шект е синапсирал един непознат човек, нарушавайки грубо нашите разпореждания. Случаят не е от особено значение, рече Върховният министр. Накажете Шект, задръжте под стража човека, подложен на експеримента, и въпросът ще бъде решен. Не, не, мисля, че прибързвате Ваше превъзходителство. Пропуснахте един важен момент. Не е въпроса какво е направил Шект, а защо го е направил. Обърнете внимание, че става дума за случайност, дори за цяла поредица от случайни съвпадения. В същия този ден, лично прокураторът на Земята посещава Шект и ученият бърза да ни докладва за тази среща. Подробно, изчерпателно, точно както се изисква според взаимното ни споразумение. Ениус е изразил желание да получи синапсатора, за да бъде използван от империята. Срещу него е готов да обещае безвъзмезна и широкомащабна помощ от самия император. Хъм, рече върховният министр, Вие сте заинтригуван, подобен компромис ви се вижда привлекателен в сравнение с опасностите, които крие настоящия ни политически курс. Спомняте ли си обещанията за доставки на храна по време на глада преди 5 години? Помните, нали? А след това ни отказаха, защото не разполагали с субсидии за имперския флот, а земните стоки не можели да бъдат изнасяни поради опасност от заразяване. И какво стана с обещанията за помощ тогава? Получихме ли заем? Стотици хиляди жители на земята измряха от глад. Не залагайте на обещанията на чуждоземците но не това е най-важното. Ако анализираме поведението на Шект, ще стигнем до извода, че е проявил лоялност по отношение на нас. След случай като този, трудно бихме се осъмнили в него. Най-малкото можем да го обвиним в предателство. И въпреки това, подобни съмнения възникват още сега. Имаш предвид, неразрешение, експеримент, така ли Балкис? Тъкмо му него ваше превъзходителство. Кой е човекът подложен на опитно лечение? разполагаме с негови снимки и с помощта на един от заместниците на Шект с отпечатък от ретината. Проверихме незабавно в планетарния регистър, но такъв човек там не се води на отчет. Единственото логично заключение е, че е чуждоземец, а не е жител на Земята. Несъмнено Шект е бил запознат с този факт, тъй като регистрационната карта не може да бъде нито фалшифицирана, нито прехвърлена на друго име, когато се стигне до проверка отпечатъка на ретината. С други думи, съдейки по изброените до сега факти, стигаме до извода, че Шект е си напсирал чуждоземец, давайки си ясна сметка с кого си има работа. Но защо? Отговорът на всички тези въпроси може би е смущаващо прост. Шект в никакъв случай не е идеалният инструмент за постигане на нашите цели. На млади години е бил убеден асимилационист, веднъж дори е издигнал кандидатурата си за съвета във Вашен, с платформа за обединяване с империята. Естествено, провалил се е. Виж, това не знаех, прекъсна го върховният министр. Че се е провалил? Не, че въобще е опитал. Защо не съм информиран за това? Шект е много опасен човек, като си има предвид положението, в което се намира. Бълки се усмихна иронично. Шекте е открил си на псатора и за момента е единственият човек, който може да оперира с него. Непрестанно е под наблюдение, няма да го изпускаме от погледа си и за в бъдеще. Не бива да забравяте, че един предател от нашата среда, известен на нас, може да навреди далеч повече на врага, в сравнение с ползата, която бихме имали от някой лоялен съратник. И така, да продължим с разбора на фактите. Шект прилага синапсатора на един чуждоземец. Защо? Има само една конкретна причина, при която се налага лечение с синапсатора усъвършенстване на ума. Но с каква цел? Защото само по този начин могат да бъдат създадени умове, превъзхождащи по интелект онези нези наши учени, които вече са били синапсирани. Тоест, това означава, че империята има ясна представа или поне основателни подозрения за онова, което става на земята. Според вас, това дребен въпрос ли е ваше превъзходителство? Челото на върховния министр беше изпъстрено с разнопосочни бръчки. Така ли мислите, наистина? Това са просто факти от китайската мозайка, които не могат да бъдат подредени по друг начин. Чуждоземецът, подложен на споменатия експеримент, не е бил идентифициран. Напълно естествено. Дори човек, чиято външност не се отличава с нищо особено, би могъл да бъде имперски шпионин, при това някой от най-опитните. О, да! Да! Нима на друг биха поверили толкова отговорна мисия все пак успяхме да проследим до някъде този шпионин, чийто псевдоним, между другото, е Шварц. Да преминем сега към втория доклад. Върховният министр погледна купчината документи. Онзи, в когото става дума за Бел Арвардан ли? Доктор Бел Арвардан, подчерта Балкис, прочут археолог от сириуския сектор, родно място за безброй храбри и благородни фанатици. Последните думи бяха произнесени с презрение. Но няма значение. Във всеки случай, тук имаме изкривено огледално изображение на Шварц с почти поетични контрасти. Не само, че не е неизвестен, а напротив, той е човек с завидна слава. Не се промъква тайно, а идва на вълната на публичната известност. Знаем за него не от някакъв дребен лаборант, а лично от прокуратора на Земята. Наистина ли смятате, че има някаква връзка, Балкис? Може би Ваше превъзходителство предполага, че единият е създаден, за да отвлече вниманието ни от другия. Или пък, ако са се съобразили с богатия ни опит в междупланетните интриги, са решили да изпратят двама агенти под различно прикритие. В случая с Шварц всичко тъне в мрак. В случая с Арвардан светлината блести право в очите ни. Но и в двата примера не бива да видим нищо. Чакайте малко, припомнете си какво ни предупреждаваше Ениус за Арвардан. Върховният министр потърка замислено нос. Ами той каза, че Арварден пристигал на археологическа експедиция, спонсорирана от империята, и че искал да посети забранените зони с научна цел. Не желаял да нарушава нашите обичаи и ако сме можели да го спрем по някакъв легален начин, той щял да подкрепи действията ни пред Имперския съвет. Нещо от този род. С други думи, да държим Арварден по токо, но с каква цел? естествено, за да не му позволим да проникне без наше разрешение в забранените зони. Странно само, че водачът на експедицията е вече тук, без никакви помощници, кораби или екипировка. На всичко отгоре не си стои на Еверест, където му е мястото, а тръгва да обикаля земята и веднага се отправя към Чика. Възможно ли е тъкмо по този начин да са отвлекли вниманието ни от истинската цел? Разбира се, като ни накарат да следим един човек – чието присъствие няма никакво значение. Но забележете, ваше превъзходителство, че този Шварц е бил задържан в Института за ядрени изследвания в продължение на 6 дни. Не е ли чудно? После, изведнъж вратата била отключена. В коридора нямало пазач. Каква странна верига от случайности. И в кой ден става бягството? Ама разбира се същия ден, когато Арварден пристига в Чика. Второ необяснимо съвпадение. Значи смятате, бъде напрегнато върховният министър, смятам, че Шварц е чуждоземен агент, че Шект е свързан с асимилационистите сред нас, а Арвардън пък осъществява връзката с империята. Обърнете внимание на начина, по който е осъществена срещата между Шварц и Арвардан. Оставят Шварц да избяга и след известно време една от сестрите. Не коя да е, а дъщерята на Шект, което е поредното странно съвпадение. Тръгва да го търси. Ако замирише на провал, няма никакво съмнение, че ще го открият неочаквано и ще го представят за нещастен, поразен от болестта пациент, задоволявайки по този начин излишното любопитство на всеки, който би им се изпречал на пътя. А после ще го върнат обратно, без съмнение, за да повторят опита си при първия удобен случай. Дори в хода на издирването, тази легенда е била представена на двама таксиметрови шофьори, които по-късно за малко да си изпатят от срещата. Сега вече, слушайте внимателно. Шварц и Арвардън се срещат за първи път в един храномат. Държат се така, сякаш не се познават. Това е предварителна среща, оговорена за да разменят сигнали, дали всичко е наред и трябва ли да се премине към следващата стъпка. Поне не са ни подценили, което значи, че изпитват уважение към нас. После Шварц излиза няколко минути по-късно, Арвардън го последва и се среща с дъщерята на Шект всичко е изчислено до секунда. След като изиграват кратка сценка пред споменатите по-горе таксиметрови шофьори, те се отправят към търговския център Дънхъм, където се събират с Шварц. Какво по-удобно място от един универсален магазин? Идеален избор за среща. Нито една планинска пещера не може да им осигури по-удобно прикритие. На открито са, за да не предизвикат подозрения. Мястото е твърде многолюдно, за да ги проследят. Великолепно, великолепно измислено, моите уважения на опонентите ни, върховният министр седеше прегърбен в креслото. Ако опонентите ни действително заслужават толкова много похвали, значи ще спечелят. Невъзможно, защото тук му е мястото, да отдадем дължимото на ненадминатия натър. И кой е този натър, един незначителен човек, който трябва да използваме до край, след всичко, което се случи? Действията му вчера са направо безценни за делото. Задачата му беше да следи Шект. За целта се разположи на една Сергия с плодове срещу института. От една седмица насам го инструктирахме да следи развоя на аферата Шварц. Бил е на своя пост, тъкмо в момента, когато човекът, познат му от фотографиите и забелязан лично от него, когато за пръв път са го довели в института, и избягал. Проследил го, оставайки незабелязан и именно благодарение на сведенията, получени от него, съставихме първия доклад. С невероятно интуиция, той е решил, че целта на това бягството е да бъде осъществена среща с Арвардан. Почувствал се неподготвен за тази среща и за това решил да я предотврати. Шофьорите, към които дъщерята на Шект се обърнала за помощ, описали избягалия като човек болен и предположили, че се касае за радиационна треска. Натер използвал тази възможност с бързината на гений. Веднага щом забелязал тримата в универсалния магазин, той съобщил на местната полиция за случай на треска и земята да ги благослови. Онези действали достатъчно бързо. Магазинът бил изпразнен и по такъв начин тримата се лишили от прикритието, на което толкова много разчитали. Останали сами естествен център на подозрение в опостелия магазин. Натер не спрял до тук. Приближил се към тях, и ги убедил да му позволят да изведе Шварц от магазина. Тримата се съгласили. И какво друго им оставало? Така срещата протекла Бесър Вардан и Шварц да разменят и дума. Избягнат бил риска от открито арестуване на Шварц. Двамата все още не подозират, че са разкрити и ще ни отведат при голямата игра. Но и тук не свършва изобретателността на Натер. Той уведомил за случилото се и имперския гарнизон, постъпка, която няма равна на себе си. И ето, че Арвардън попаднал в ситуация, която едва ли е могъл да предвиди. Или трябвало да се разкрие като чуждоземец и да изгуби привидното прикритие, под което действал, или да запази този факт в тайна и да се изложи на униженията, които неминуемо ще ли да последват. Избрал по-героичната възможност и дори щупил ръката на един от офицерите, обладан от страст към реалистична игра. Това със сигурност – ще бъде един от малкото му успехи. Действията му, от тук нататък, говорят сами. Защо му трябва на един чуждоземец да рискува да бъде парализиран с невронен къмшик заради някаква земна девойка, ако зад това не се крие някаква далеч по-важна причина? Върховният министр бе опрял си умруци бюрото пред него. Очите му блестяха, лицето му бе изкривено от завладялата го тревога. Направо се изумявам, бълкис как можеш да създадеш цялата тази стройна и логична картина, разполагайки с многобройни, но разпокъсани на пръв поглед факти. Толкова умело го правиш, че едва сега, с твоя помощ, прозирам всичко. Логиката не ни оставя друга възможност. Но това означава, Балкис, че те са твърде близо. Твърде близо. И този път няма да ни простят. Балкис свира мене. Едва ли са чак толкова близо, като се има предвид потенциалната опасност за империята, иначе до сега да са нанесли удар. Не разполагат с много време. Арвардън те първа ще трябва да се срещне с Шварц и дори да успее, мога спокойно да предскажа какво ще последва. Направи го. Шварц ще бъде отведен без много шум. Въпросът на пръв поглед ще изглежда приключен. Но къде ще го отведат? И това ни е известно. Шварц е бил доведен в института от някакъв мъж, по всичко изглежда, фермер. Получихме неговото описание както от лаборанта на Шект, така и от Натер. Прегледахме досиетата на всички фермери, живеещи в радиус 60 мили около Чика и Натер разпозна човека по снимка. Името му е Арбин Марен. Лаборантът потвърди отделно идентифицирането. Проучихме внимателно този тип. Както стана ясно, той издържа тайно своя тъст, безпомощен инвалид. Нарушил на срока. Върховният министр удари масата с юмрук. Тези случаи взеха много да зачестяват. Бълкис, трябва да прилагаме сурови мерки. Не в това е въпросът ваше превъзходителство. По-важното е друго, след като този човек е закононарушител, той може да бъде шантажиран. Аха! Шект и неговите чуждоземни съюзници са не нуждаели от послушно уръдие за този случай. Тоест, място, където Шварц да се крие в безопасност, когато напусне института. Именно безпомощният и всъщност невинен фермер се е оказал най-подходящ за тази цел. Както и да е, ще го следим. Няма да изпуснем този Шварц и за миг. В момента вероятно подготвя нова среща с Арвардан. Нещо неясно отказаното до сега не е Слава на Земята. Тогава ще тръгвам. Ша, той добави с добре познатата, иронична усмивка с ваше позволение, разбира се. Без да забележи иронията, върховният министр махна благосклонно с ръка. По пътя към своя кабинет, секретарят беше съвсем сам и понякога в подобни моменти мислите му излизаха изпод контрол и се насочваха към потайните ъгълчета на неговия ум. Твърде малко място отделяха тези мисли на доктор Шект Шварц Арвардан и почти никакво на върховния министр. Вместо това се появи картината на една планета – от чиято колосална, обхващаща цялата планета метрополия се управляваше галактиката. Сетне той си представи един дворец, чието кули и ярки никога не бе виждал с очи, както и всички останали земни жители. Секретарят си мислеше за невидимите нишки на силата и величието, които свързваха всички слънца, оплитаха ги в мрежа от плътни въжета, в чийто център бе именно този дворец, или още по-точно, императорът който в края на краищата бе само човек. Умът му се спря на тази мисъл. Мисълта за силата, която може да обожестви някой за краткото време, отредено му да живее. Пък дори и той да е само човек. Само човек, като него, значи и той би могъл умът, който се променяше. Джоузеф Шварц не осъзна от самото начало зараждащата се в ума му промяна. Не веднъж, по-късно, през някоя тиха нощ, Имаше ли всъщност такива тихи нощи на тази планета, където животът течеше с непозната скорост? Той се бе опитвал да проследи всичко до самото начало. Как му се искаше само да каже, ето, в този миг се започна. Спомняше си, например, онзи първи ден в странния, непознат свят, съвсем смътно, като спомена за Чикаго. Спомняше си и пътешествието до Чика, със своя неочакван, доста объркан край. Често се замисляше за него. Имаше някаква машина и таблетки, които го накараха да погълне. Сетне незнайно колко дни в пленничество, бягството, скитането из града, случката в универсалния магазин. Тази част някак се изплъзваше от спомените му. Изминали бяха близо два месеца от онзи миг. Като си помисляше още тогава, в първите часове всичко наоколо изглеждаше толкова странно. Първите усещания за обкръжаващата го атмосфера старият доктор и дъщеря му, които очевидно се бояха от нещо. Осъзнаваше ли го тогава? Или си го е внушил по-късно? Но през онази вечер, в универсалния магазин, тък му преди едрият мъж да посегне и да го сграбчи за рамото. Секунда преди това, той бе почувствал предстоящото докосване. Предупреждението не беше достатъчно силно за да го спаси, но бе първият явен признак на зараждащата се промяна. След това дойдоха болките в главата. Не, не точно болки. По-скоро пулсации, като че ли в главата му се бе наместило някакво скрито динамо и при всяко завъртане черепът му се тресеше. Нищо подобно не беше изпитвал докато лежеше в болницата в Чикаго. Ако въобще това е било от Чикаго, нито през първите дни, когато се озова в този свят. Какво му бяха направили през онзи ден в Чика, странната машина? Таблетките, те бяха само анестетик. Някаква операция? За стотен път мислите му достигнаха тази точка, отвъд която все не можеше да продължи. Напуснал бе Чика в деня, след неуспешния опит за бягство, и от тогава времето сякаш течеше по-бързо. Неизменната компания на Грил, с неговата инвалидна количка, търпеливо повтарящ дума след дума, като същевременно сочеше предмети из стаята, или си помагаше с жестове, също като пола преди него докато един ден Грю престана да говори нечленоразделно и премина на английски. Или не, той самият, Джоузеф Шварц, бе престанал да говори английски и бе заговорил на разделния език. Само, че сега вече разбираше всичко. Беше толкова лесно. За четири дни се научи да чете. Остана изненадан от себе си. На времето, когато живееше в Чикаго, имаше феноменална памет или поне така му се струваше. Но чак на подобни подвизи не беше способен. Но въпреки това, Грюн не изглеждаше изненадан. И Шварц престана да се изненадва. После, когато есента напредна и навлезе в своя златен период, всичко си застана на мястото и той отново излезе на работа в полето. Удивително бе с каква лекота овладяваше всяка нова работа. И никога не допускаше грешки. Трябваше да борави с невероятно сложни машини. А се справяше само след първото обяснение. Все чакаше да дойдат студовете, но и този път остана изненадан. Цялата зима прекараха в подготовка на Земята за предстоящата пролетна сеидба. Непрестанно разпитваше Грю, опита се да му обясни какво е това сняг, но старецът само отвърна. Какво? Замразена вода, която да пада като дъжд, нарича се сняг, да знаеш. Има го на другите планети, но не и на Земята. От този момент Шварц следеше внимателно дневната температура и скоро откри, че почти не се променя, въпреки че дните ставаха все по-къси, което следваше да се очаква на север, примерно в географските ширини на Чикаго. Започна да се чуди дали наистина е на Земята. Опита се да прочете някоя от книгофилмите на Грил, но се отказа. Хората си бяха хора, но проблемите на ежедневния живот. Нещата, които другите приемаха за естествени, историческите и социални условия, всичко това му бе чуждо, далечно и го караше да се връща към спомените си. А загадките продължаваха. Неочакваните, топли дъждове, смътните предупреждения да избягва определени райони. Една вечер, например, когато погледна на север, отново забеляза синкавото сияние на хоризонта. Беше се измъкнал навън малко след вечеря, за да се поразходи. Не измина и миля, когато долови зад гърба си характерното тихо бръмчене на двуколесника и гневният вик на Арбин разцепи нощния въздух. Шварц спря и Арбин го откара обратно. Когато се прибраха в стаята, Арбин закрачи едосано, а Сет не рече: Не бива да наближаваш нито едно от местата, които светят нощем. Но защо? попита кротко Шварц. Защото е забранено, отряза другият. А след дълга пауза добави: Шварц, наистина ли не знаеш какво има там? Шварц разпери ръце. Откъде идваш, бе човек? Зачуди се, Арбин. Да не си някой. Някой чуждоземец. Какво е това чуждоземец? Арбин вдигна безпомощно рамене и излезе. Но тази нощ бе от особено значение за Шварц, защото именно докато крачеше към сияещата земя, странните промени в главата му се сляха в първото мислено докосване. Нарече го така, тъй като не намери по-близко определение, нито тогава, нито по-късно, с което да го опише. Беше съвсем сам в синкавия мрак. Стъпките му ехтяха приглушено от покрития с чекъл път. Не беше видял никого наоколо. Не беше чул никакъв звук. Нищо не бе докоснал. Не, не съвсем. Усети нещо, което приличаше на докосване, но не с тялото си. Беше в ума му. И не беше докосване, а по-скоро присъствие вътре в него се бе появило нещо едновременно парещо и меко като кадифе. А сет не почувства две, две докосвания, отделени едно от друго. И второто, как ли успяваше да ги отличи, постепенно се усилваше, думата не беше съвсем точна, оформяше се и придобиваше самостоятелност. Малко по-късно осъзна, че иде да отърбин. Но това стана близо 5 минути преди да чуе шума на приближаващата се машина и 10 минути, преди да види самия Арбин. А междувременно усещането растеше и растеше. Някак от само себе си осъзна, че винаги е чувствал, когато Арбин, Лоа и Грю са в близост до него, дори когато не е имало конкретна причина да го знае, или пък по-скоро би трябвало да очаква, че не са наоколо. Колкото и трудно да му беше, трябваше да го приеме като нещо естествено. Започна да експериментира и съвсем скоро узна, че може да посочи местонахождението на всеки един от тях по всяко време. Съвсем спокойно ги отличаваше, тъй като мисленото докосване бе неповторимо при различните хора, ала нито веднъж не посмя да го сподели с другите. Понякога се чудеше, е ли е било онова първомислено докосване, което бе изпитал на пътя през нощта, когато вървеше към сиянието. Не принадлежеше нито Дърбин, нито на Лоа или Грю. Тогава, какво значение имаше всъщност? Имаше, но по-късно. Една вечер, когато прибираше добитъка и отново почувства същото докосване. Изтича при Арбин и му каза. Арбин, каква е тази гора зад южните хълмове? Никаква, получи киселия отговор. Това е министерска земя. С други думи, Арбин го погледна ядосано. Какво те интересува? Наричат я министерска, защото принадлежи на върховния министър. Но защо не я обработват? Не е предназначена за обработка. Арбин го погледна очудено. Там е бил големият център едно време. Земята е свещена и не бива да бъде докосвана. Виж какво, Шварц, ако искаш да си живееш спокойно, забрави любопитството и си гледай работата. Но щом е свещена, тогава никой не би могъл да живее на нея, нали? Точно така. Прав си. Сигурен ли си? Сигурен съм а ти гледай да не припарваш до нея. Инак с теб е свършено. Няма, обещавам. Шварц си тръгна, но продължи да обмисля чутото. Именно от към гората на хълма идваше най-силният полъх на мисленото докосване, а не рядко към него се долавяше и още нещо. И това докосване не беше приятелско, а враждебно настроено. Защо? Защо? Шварц все още не смееше да сподели мислите си с никого. Нямаше да му повярват и последствията можеха да са неприятни за него. Сигурен беше в това. По-сигурен, отколкото в каквото и да било друго. Странно, но напоследък се чувстваше по-млад. Не само във физическия смисъл на думата. Беше по-отслабнал, коремът му се беше прибрал и бе по-наедрял в раменете. Усещаше мускулите си по-здрави, нямаше ги и проблемите с стомаха. Но по-важно бе друго – начинът на мислене. Старите хора често забравят как са мислили в младостта си, забравят за дразновението, младежката интуиция, способността бързо да се вникне в същината на нещата. Постепенно те привикват да се движат в отъпкани пътища, прибягват към общоприетата логика и тъй като тя е възникнала в резултат на продължително натрупан опит, те се смятат за по-мъдри от младите. Но Шварц не само не изгуби натрупания си опит – а осъзна, че е в състояние бързо да вниква във всичко наоколо и нерядко, докато слушаше обясненията на Арбин, той не само ги възприемаше с неочаквана бързина, но и прескачаше следващите стъпки. В резултат се чувстваше далеч по-млад, отколкото ако усещането се дължеше само на физическо подобрение. Изминаха близо два месеца, когато всичко е проясни, докато веднъж играеха на шах с Грил. Шахът, колкото и странно да бе, не се беше променил. Ако се изключат на на фигурите, изглеждаше точно така, както си го спомняше, и тъкмо за това изпитваше спокойствие с него. Имаше поне едно нещо, където спомените изглежда, не му изневеряваха. Грил го запозна с всички възможни варианти на шаха. Съществуваше, например, шахмат за четирима, където всеки играч разполагаше с по една дъска, опираща другите въглите, а в празното пространство посредата бе разположена пета дъска нещо като ничия земя. Съществуваха и три измерни варианти, при които осем прозрачни шахматни дъски се разполагаха една над друга и всяка фигура се движеше в три измерения, броят на всички фигури и пешки бе удвоен, а играта свършваше едва, когато единият от играчите успееше да осъществи едновременен мат на двата противникови царя. Имаше естествено и разни популярни модификации, при които играчите определяха местонахождението на фигурите върху дъската, чрез предварително хвърляне на зар или където определени квадратчета носеха предимство или не изгодна за фигурите, попаднали върху тях или пък на определен етап от играта се въвеждаха нови фигури или встъпваха в сила нови условия. Но играта шах в оригиналния си вид бе останала непроменена. Съвсем скоро Шварц и Грю приключиха първите 50 партии. Когато започнаха, Шварц имаше съвсем смътни спомени за начинът, по който се движеха отделните фигури и естествено изгуби началните партии. Но с течение на времето все по-рядко го побеждаваха. Грю започна да играе доста по-бавно, стана предпазлив, между отделните ходове пушеше дълго и замислено кехлибарената си лула. А към края се сгромоляса след поредица от ожесточени, и революционни сражения. Грю играеше с белите и, както винаги в началото премести царската пешка. Хайде, давай, подкани го той стиснал лолата с зъби, докато шареше напрегнато с поглед по дъската. Шварц приседна в настъпващия здрач и въздъхна. Напоследък все по-рядко изпитваше интерес към игрите, особено след като бе започнал да прозира намеренията на Грю далеч, преди да се стигне до замисления ход. Сякаш в главата си, Грю имаше замъглен прозорец. Не му се струваше странен дори фактът, че той самият, някак от само себе си знаеше как точно трябва да води всяка отделна партия. Използваха нощна дъска, която светеше в мрака с сини и оранжеви квадрати. Фигурите, които денем приличаха на изваяни от червеникава глина, нощем се променяха до неузнаваемост. Половината от тях бяха окъпани в млечно бяло сияние, от което изглеждаха като излети от хладен, Блестящ порцелан. А останалите изкряха с червени лъчи. Първите няколко хода следваха един след друг. Царската пешка на Шварц посрещна директно противниковата. Грю изтегли царския офицер. Шварц контрира със своя дамски офицер. Грю премести топа до своя дамски офицер. А Шварц премина в настъпление с дамската пешка. А след това включи в действие и втория офицер. Блестящите фигури се плъзгаха по дъската. Местени по собствена воля, а пръстите, които се спускаха над тях, се губеха в мрака. Шварц изведнъж почувства, че е изплашен. Може би щеше да издаде своето безумие, но трябваше да знае. Той попита неочаквано: Къде съм? Приготвил се за решителния ход с офицера. Грюв дигна поглед и рече: Какво? Шварц не знаеше думата за страна или нация. Затова попита: Кой е този свят? И премести топа напред. Земята. Беше краткият отговор. И Грил премина в отдавна замислената обсада на противниковия цар. Това беше крайно незадоволителен отговор. Думата, която Грил бе употребил, беше преведена като Земя в мислите на Шварц. Но какво означаваше понятието Земя? Всяка планета беше Земя за онези, които живееха на нея. Той премести дамската пешка две квадратчета напред. Принуждавайки противниковия топ да отстъпи. После Шварц и Грил, всеки когато му беше ред, преместиха дамската си пешка напред с една и съща цел да освободят място на топа за предстоящата схватка в центъра на дъската. Шварц запита с колкото се може по-спокоен и естествен глас Коя година сме сега? Ръката на Грил замръзна. Имаше изненадан вид Какво ти става днес? Не искаш ли да играеш? ако наистина ще те направи щастлив, сега сме 827 година. Той добави иронично. От Г. Е. След това в тренчи поглед в дъската, тропна с офицера по квадратчето и с това даде сигнал за атака. Шварц се изплъзна с лекота от замисления удар, сграбчи своя офицер и контраатакува. Разгоря се яростна битка. Грю взе противниковия топ със своя офицер – свалената фигура полетя в мрака и тук направо в котията, където остана да лежи като погребан воин до следващата игра. С следващия ход Шварц залови противниковия офицер и премести дамата си напред. Само за миг острието на противниковата атака бе прекършено и Грил се принуди да премести едничкия останал му офицер пред царя, където общо взето от него нямаше голяма полза. Шварц предложи замяна на офицерите, взе стопа и продължи атаката с фланговата пешка. Шварц използва последвалата пауза за да попита. Какво означава ГЕ? Какво? Попита на Васеногрил. А, говориш за годината. Що за глупав? Да де все забравям, че само преди месец се научи да говориш. Но иначе ти се чепи пето. Наистина ли не знаеш? Добре, 827 година от галактическата ера. Галактическата ера. Съкратено ГЕ, ясно, става дума за 827 година от основаването на Галактическата империя, преди толкова е бил коронясан Франкен I. А сега, моля те, играй. Но Шварц сграбчи своя офицер и го стисна в шепата си. Лицето му беше изкривено от отчаяние. Почакай малко, рече той и постави офицера до дамата. Познато ли ти е някое от тези наименования? Америка, Азия, Съединените щати, Русия, Европа. Той погледна събеседника си с надежда. В мрака, лулата на грил блестеше като раздухано въгленче над светещата шахматна дъска, почти опустяла от към фигури. Дори и да беше поклатил с глава, Шварц не можеше да го забележи. Но не беше необходимо. Почувства отрицателния отговор на събеседника си малко преди другият да го оформи в думи. Шварц реши да опита отново. А къде мога да намеря карта? Няма карти, изръмжа Грю, освен ако не решиш отново да си рискуваш главата в чика. Аз не съм географ и никога не съм чувал имената, които произнесе от деве. Какво са това? Хора. Да си рискува главата. Но защо? Шварц почувства, че го побиват тръпки. Нима е извършил престъпление. Знае ли Грю нещо повече от него? Около това Слънце има девет планети, нали? Попита той. Десет беше безжалостният отговор. Шварц се поколеба. Е, какво може да са открили още някоя, за която да не е чувал? Но откъде пък ще знае Грю за нея? Той преброи на пръсти. А шестата планета има ли пръстени? Грю премести своята флангова, пешка две квадратчета напред и Шварц отвърна със същото. За Сатурн ли говориш? Попита Грю. Разбира се, че има пръстени. Той потъна в размишления. Можеше да вземе или противниковата флангова пешка – или царската пешка, но последствията щяха да са съвсем различни. А съществува ли астероиден пояс от малки планети между Марс и Юпитер? Имам предвид четвъртата и петата планета. Да, промърмори Грю. Той запали огасналата си лула и потъна в трескави изчисления. Шварц долови отчаяната му неувереност и почувства раздразнение. Вече не изпитваше никакъв интерес към играта, след като бе научил онова, което го интересуваше, че наистина се намира на Земята. Няколко въпроса изникнаха едновременно в съзнанието му и той даде глас на първия от тях. «Значи нещата, за които стават дума в твоите книгофилми са истински, другите светове съществуват и са населени». Грив вдигна поглед от дъската и на свой ред впери очи в мрака. «Ти сериозно ли говориш? Съществуват ли? В името на галактиката?» ама ти настина не знаеш. Шварц се почувства потиснат от невежеството си. Моля те, разбира се, че тези светове съществуват. И те са милиони. Всяка звезда, която виждаш, е заобиколена от такива светове. И всички до един принадлежат на империята. Някъде дълбоко в себе си Шварц долавяше ехото на думите, идещи директно от ума на Грил в неговия. С всеки изминат ден Шварц усещаше – как се усилва телепатичната връзка между тях. Може би нямаше да е далече онзи миг, когато щеше да долавя мислите на събеседника си, дори без той да ги произнася. И ето, че за първи път си помисли обнадежден, че може би не е обезумял, че по някакъв начин е преодолял бариерата на времето. Например, като е проспал всичките тези неизброени години. И колко време е минало от тогава, Грю, попита дрезгаво той от онези времена, когато сме обитавали само една планета, какво искаш да кажеш? Запита Грю предпазливо. Да не си привърженик на древните? На какво? Не съм ничий привърженик. Не знаеш ли, че на времето Земята е била единствената обитаема планета? Наистина ли наси чувал? Древните винаги са го твърдели. Отвърна мрачно Грю. Но можеш ли да им вярваш? И кой ни би могъл да знае със сигурност? Доколкото ми е известно, всички тези светове горе са съществували от край време. Но колко дълго все пак? Хиляди години, предполагам. 50 хиляди, 100 хиляди, не мога да кажа. Хиляди години. Шварц почувства, че гърлото му се свива и направи отчаян опит да подтисне завладяващата го паника. И само между две стъпки, един дъх, един миг, изкрица от времето. И той бе прескочил през хиляди години. Шварц почувства, че съзнанието му се отдръпва назад към амнезията. Разпознаването на Слънчевата система вероятно е било в резултат от неясните спомени, прозиращи зад мъглата в ума му. Но ето, че Грил бе предприел поредния си ход. Този път атакува като взе пешка и Шварц почти механично отбеляза, че е направил погрешен избор. Всеки следващ ход изискваше все по-малко умствено напрежение. Шварц придвижи царската пешка напред – Белият офицер премина в настъпление, топът на Шварц излезе в страни, където имаше повече поле за действие. Грю последва примера му и също изтегли своя топ към чисто поле. Шварц спря за миг, преди да предприеме последната атака. Земята се разпорежда, нали? Запита той. С какво да се разпорежда? Ами, симпер. Но Грю вдигна глава и кресна с неочаквана злоба. Слушай, умръзнаха ми твоите въпроси. Ти глупак ли си? Прилича ли ти на Земята на планета, която да се разпорежда с каквото и да било? Разнесе се тихо бръмчене и инвалидната количка на Грил заобиколи масата. Шварц почувства, че старецът впива ръце в рамото му. Виж, погледни там, шепнеше яростно Грил. Виждаш ли хоризонта? Виждаш ли сиянието? Да, това е Земята, истинската Земя. Ако се изключат някои незначителни райони, като нашия, където все още можеш да преживееш някак. Не те разбирам. Земната кора е радиоактивна. Това сияние иде да от почвата, винаги го е имало и винаги ще го има. Нищо не може да порасте тук. Никой не може да оцелее. Наистина ли не го знаеше? Защо според теб? Спазваме обичая на срока. Парализираният старец поклати тъжно глава. Сетне пое обратно към мястото си зад масата. Ти си на ход. Срокът и отново мисленото докосване, придружено от почти неуловимо усещане за заплаха. Фигурите на Шварц играеха сами, а той продължаваше трескаво да обмисля чутото. Неговата царска пешка застана пред топовата пешка на противника. Грил отвърна сход на офицера, Шварц премести друга пешка в тила му. Офицерът на Грил атакува повторно на същото място, а Шварц избегна размяната. Давайки възможност на Грю да премести своята царска пешка едно квадратче напред. С следващия си ход неговият офицер даде шах на противниковия цар. Грю взе с царя съседната до него непокрита пешка, но Шварц нахлу с дамата в оголеното пространство, даде нов шах и затвърди позициите. Грю отстъпи с царя назад. Шварц побърза да подведе свежи сили в лицето на един офицер. Грю използва своята дама за прикритие, опитвайки се отчаяно да мобилизира разпокъсаната си защита, а Шварц парира като премести дамата си до белия офицер, така че битката сега се водеше от непосредствена близост. Грю нямаше избор, отново се защити с дамата и сега двете нежни величия стояха лице в лице. Шварц взе с офицера си противниковия и когато Грю докара на негово място топа, офицерът доближи излязлата напред дама. Грил се поколеба няколко минути, след това премести дамата си, така че да заплаши топа на Шварц. После се изправи и си пое облегчено дъх. Ключовата пешка на опонента му бе в критично положение, но за това пък го заплашваше нов шах, а и противниковата дама бе в удачна позиция за да довърши поразклатената защита на Грил. Но все пак имаше една пешка в повече. «Ти си на ход», рече доволно той почти без никаква връзка Шварц запита. Какъв е? Какво представлява този срок? Защо ме питаш? Сопна се Грюс с враждебен тон. Какво целиш всъщност? Моля те, рече смирено Шварц. Нямаше сили за по-голяма настойчивост. С нищо не бих могъл да ти навредя. Не знам кой съм, нито какво се е случило с мен. Може би съм типичен случай на амнезия. Напълно възможно беше състрадателният отговор. Престъпил ли си срока? Отговаряй честно. Но нали ти казах, че нямам представа какъв е този срок? Най-сет не му повярваха. Настъпи продължително мълчание. Шварц долавяше нещо зловещо в мисленото докосване на Грю, но все не успяваше да различи отделни думи. Срокът, заобяснява Грю, това е когато навършиш 60. Земята може да изхранва само 20 милиона души. За да живееш, трябва да произвеждаш. Не произвеждаш ли, няма и да живееш. А преминеш ли границата на срока, вече не можеш да произвеждаш. И тогава Шварц зяпна от изненада. И тогава те отстраняват. Въобще не боли. Но това е убийство. Не е убийство, сурово. Трябва да бъде така. Другите светове отказват да ни приемат. А по някакъв начин трябва да осигурим място и на децата си. Така по-старото поколение дава път на младото. Ами ако не им съобщиш, че си на 60, защо ще го правиш? Животът на 61 не е шега. А и на всеки 10 години има преброяване, за да бъдат заловени всички, които са достатъчно глупави да се опитват да живеят. Освен това, нали възрастта ти е в списъците им? Не и моята. Произнесе тези думи без да се замисли. Късно беше да се връща назад. Скоро ще навърша 50 няма значение. Могат да проверят възрастта ти по костната структура. Не си ли чувал? Няма начин да сбъркат. Следващият път ще ме спипат и мен. Хайде, твой ход е. Шварц го погледна ужасен. Искаш да кажеш, че ще те? Ами да, на 55 съм, но погледни краката ми. Не мога да работя, нали? Семейството ни е регистрирано като тричленно и квотата е разпределена на тази основа. Трябваше да съобщят за мен още когато получих удара и тогава щяха да ни намалят квотата. Но пък щяха да ми отсъдят предварителен срок, а Арбин и Лоа не бяха съгласни. Глупаво от тяхна страна, защото това означава да се претрепват от работа. Ако не беше СО появил ти, естествено, така или иначе до година ще ме спипат. Ти играеш. Следващата година ли е преброяването? Точно така. Играй де. Чакай. Вдигна ръка Шварц. Всички ли ги отстраняват, когато изтече срокът? Без изключение. Без изключение за такива като теб и мен. Върховният министр си живее до края, а също членовете на обществото на древните и някои учени с особени заслуги. Но общият брой е малък. Може би дозина на година. Хайде, играйде! И кой определя късметлиите? Върховният министр, разбира се. Ще играеш ли? Но Шварц се изправи. Няма смисъл. И без това те матирам в пет хода. Дамата взима твоята пешка. Трябва да преместиш офицера, за да прикриеш царя. Аз ти давам шах с офицера си. Ти преместваш топа. Втори шах с дамата. Отново прикриваш с офицера. Дамата го взима. Остава ти да играеш с пешката и моята дама те матира. Добра игра. Добави автоматично той. Грюв тренчи невярващ поглед в дъската сетне, нададе тъжен вик и е блъсна с юмрук. Светещите фигури се разлетяха във всички посоки. Ти и твоите проклети въпроси, с които само ми отвличаше вниманието. Изрева Грю. Но Шварц въобще не го чуваше. Единственото, за което си мислеше бе, как да се изплъзне от срока. Спомни си думите на Браунинг. Остарей с мен. Най-хубавото иде. Но това беше на земята, по която пъплеха милиарди, и за всички имаше храна. Далеч преди настоящия миг, с неговите срокове и със смъртта, Шварц беше на 62. 62. Умът, който убива. Мислите на Шварц следваха с методична последователност своя естествен ход. Ако не иска да умре, трябва час по-скоро да напусне фермата. Остане ли където е сега, неминуемо ще бъде открит през следващото преброяване. А след това го чакаше гибел, тогава да напусне фермата. Но къде ще отиде? Може би в болницата, в Чика. Веднъж вече там се погрижиха за него. С какво ли бе събудил интереса им? Може би са го сметнали за подходящ случай? Дали още не е такъв? Сега вече можеше да говори, щеше да им разкаже за симптомите си, на което преди не беше способен. Би могъл дори да им опише мисленото докосване. Всъщност, какво щеше да им разкаже за докосването? може би само си въобразяваше. Никой от околните не притежаваше нещо подобно. Нито Арбин, нито Лоа или Грю. Знаеше го със сигурност. Никой от тях не можеше да определи дали Шварц е наблизо или може да ги чува. Да си признае честно, едва ли щеше да победи и Грю на шах, ако не беше. Ами да, шахът и сега си беше доста популярна игра. Хората едва ли щяха да играят, ако притежаваха докосването със сигурност. И така, отново беше различен от другите. Някакъв особен психологичен екземпляр. Едва ли щеше да е весел този живот на особняк, но при всички случаи бе за предпочитане пред смъртта. Имаше още една възможност, която му хрумна току-що. Кой знае защо си представи за миг, че никога не е имал амнезия, а наистина се е преместил във времето. Значи, не само притежаваше докосването, а и бе човек от миналото беше исторически екземпляр, рядко изкопаемо от древността и никой не би си позволил лукса да го убие, ако въобще му повярват. Хъм, ако наистина му повярват. Докторът щеше да му повярва. Шварц бе доста брадясал в онази сутрин, когато Арбин го отведе в чика. Помнеше го съвсем ясно. Но след това брадата му не поникна повече, сигурно се бяха погрижили по някакъв начин за това. Значи не грешеше. Докторът наистина знаеше, че той Шварц някога е имал окосмяване по лицето. Можеше ли това да е от значение? Грю и Арбин никога не се бръснеха. Грю веднъж му каза, че само животните били окосмени по тялото си. Значи, ще трябва да се добере до доктора. Как му беше името? Шект. Шект. Точно така. Толкова малко знае за този кошмарен свят. Ако поеме през нощта, нищо чудно да се забърка в поредната неразбираема каша или да се натъкне на някоя от радиоактивните зони, където го дебнеше смъртна опасност. И така изпълнен с решимостта на човек лишен от друг избор, той тръгна право по шосето. Едва ли щяха да го очакват преди вечеря, а до тогава ще бъде доста далеч. Те не притежаваха докосването, за да осъзнаят липсата му. През първия половин час от пътя бе обхванат от приятна възбуда, най-сетне бе предприел нещо, направил бе решителен опит да промени положението си в тази нова и непозната обстановка. Имаше цел, не както когато се въргаляше в болничната стая в Чика. Още го биваше за човек с неговата възраст. Скоро ще им покаже на всички. Измина още няколко крачки и спря. Закова насред шосето, защото едва сега осъзна, че долаве нещо, което бе забравил. Нещо много важно. Чувстваше присъствието на чуждото докосване, допират до непознатия ум. Онзи, с когото се беше сблъскал, когато веднъж се опита да достигне сияещия хоризонт и Арбин го върна. Умът, който ги следеше от към министерската земя, сигурен бе, че е същият, следеше го някъде зад него. Заслуша се внимателно, или по-точно напрегне вътрешните си сетива и най-вече своето собствено мислено докосване чуждото присъствие не скъсяваше дистанцията помежду им, но продължаваше да бъде съсредоточено върху него, върху ума му. Беше обгърнато във враждебност и отчаяние. Постепенно и други неща започнаха да придобиват по-ясни очертания. Човекът, който го следваше, държеше на всяка цена да не го изпуска от полезрението си, а освен това беше въоръжен. Шварц се извърна предпазливо, почти автоматично и огледа внимателно хоризонта. И в този момент мисленото докосване се промени. Изпълни се с подозрителност, с предпазливост към собствената си безопасност, желание да доведе за мисленото до край, каквото и да бе то. Сега вече нямаше никакво съмнение, че преследвачът му е въоръжен. Що се отнася до Шварц, той за първи път се почувства безпомощен и оплашен. Знаеше, че преследвачът е готов да го убие, но не и е да му позволи да се измъкне, да го премахне при първото погрешно движение. А наоколо нямаше никой, който да му помогне. И Шварц продължи напред, усещайки неизменното присъствие зад гърба си. Гърбът му бе схванат от постоянното напрежение. Какво усещаш, когато настъпва смъртта? Какво усещаш? Думите подскачаха в него, сякаш завързани на конци, докато накрая станаха непоносими. А след това си помисли, че докосването на неговия преследвач е единственият му шанс за спасение. Можеше да почувства нарасналото му напрежение в мига, когато другият реши да извади оръжието, приготви се да натисне спусъка или се прицели. В този миг Шварц щеше да се хвърли на земята, да побегне или. Но защо? Ако му е дошъл срокът, защо не го отстранят незабавно? Започна да губи надежда, че се е преместил във времето и отново да вярва, че е станал жертва на амнезия. Значи е престъпник, вероятно опасен и трябва да бъде държан под наблюдение. Може би на времето е заемал отговорен пост и не могат да си позволят така лесно да го премахнат. Нищо чудно в амнезията умът му да е потърсил място за спасение от онова, което му тегне на съвестта. Не му оставаше нищо друго, освен да крачи по опустялото шосе, следван наблизо от смъртта. Смрачаваше се и вятърът ставаше все по-студен. Шварц смяташе, че е началото на декември, значи, Нямаше нищо странно, че Слънцето залязва в 4,5. Беше хладно, но не колкото би трябвало да е по тези ширини. Стигнал бе до извода, че климатичните промени са в резултат на това, че Земята, ако това бе Земята, вече не разчита изцяло на Слънцето за получаване на топлинна енергия. Известна част от топлината се излъчваше от радиоактивните зони, заемащи милиони квадратни мили, макар почвата да не бе засегната на дълбочина със спускането на тъмнината, преследвачът скъси дистанцията между тях. Все още беше на штрек и готов на всичко. Изглежда бе далеч по-трудно да следи Шварц в мрака. Но все пак беше го проследил през онази нощ, когато се отправи към сиянието. Или сега не желаеше да рискува. Ей, ей, приятел! Гласът бе носов, малко писклив. Шварц замръзна. После се обърна, бавно, предпазливо някаква дребна фигура бързаше по шосето към него, размахвайки ръка. Шварц зачака. Ей, друже, радвам се да те видя. Да си призная, не е никак приятно да бъхтиш сам по пътя. Имаш ли нещо против, ако вървим заедно? Здравейте, отвърна приглушено Шварц. Прав беше докосването. Човекът бе неговият преследвач, а и лицето му беше познато. Свързано бе със смътните спомени от Чика, едва сега, и другият даде признак, че го е разпознал. Слушай, та аз те познавам. Ами да, не ме ли помниш? При други обстоятелства, в нормална обстановка, Шварц едва ли щеше да разпознае дали събеседникът му говори истината. Но как би могъл да пренебрегне лицемерната игра на случайна среща, когато докосването му разкриваше онова, което се криеше под него? Дребният човек бе надарен с необичайно остро, зрение и го бе познал отдалеч. Не само това, в себе си имаше оръжие и бе готов да го използва. Шварц поклати глава. Така е, настояваше събеседникът му. В универсалния магазин измъкнах те от тълпата. Той се засмя, доста изкуствено. Всички си мислеха, че имаш радиационна треска. Сигурен съм, че помниш. И Шварц си спомни, но доста смътно. Да отличи това лице в тълпата, в онзи кошмарен миг, не беше никак лесно. Да, кимна той. Приятно ми е да се запознаем. Все пак разговорът не потръгваше, Шварц все не знаеше какво да каже, а дребосъкът изглежда не се тревожеше от това. Казвам се на Тер, каза той и му пъхна тънката си ръка. Миналия път не можах много да си поговоря с теб, нали имахме други проблеми, но ето, че ни се отдава втора възможност. Дай лападе. Аз съм Шварц и той смело стисна ръката на другия. И на къде си тръгнал? Шварц свира мене. Просто се разхождам. Турист А. Е. И аз съм така. Зиме и лете. Все по пътищата. Трупам мазоли и се развявам. Какво? Нали знаеш? Запълвам си живота. Как иначе ще го почувстваш? Само, че този път май вървях твърде дълго. Трябваше да си намеря някое местенце преди да настъпи нощта. Все пак приятно ми е, че те срещнах. На къде си тръгнал? Натер задаваше този въпрос за втори път и Шварц осъзна, не без помощта на докосването, колко е важен той за събеседника му. Нещо тревожеше човека до него. Какво да отвърне? Лъжата няма да помогне, твърде слабо познаваше този свят. Отивам в болницата, рече той. Болницата ли? Кой болница? В която бях? В Чика. Искаш да кажеш, Института, за него ли говориш, където те отведох миналия път? Не само тревога, но и нарастващо напрежение. При доктор Шект, кимна Шварц. Познаваш ли го? Чувал съм за него. Казаха ми да се явявам на периодични прегледи. Дали звучеше естествено и си тръгнал пеша? Очуди се на Тер. Не изпратиха ли кола за теб? Май не беше чак толкова естествено. Шварц не отговори настъпи смутена тишина. Натер обаче държеше разговорът да продължи. Виж какво, друже, веднага щом стигнем следващия телепост, ще ти поръчам такси от града. Телепост? Ами да, има ги край пътя. А, ето един. Той направи няколко крачки в страни. Шварц неочаквано вдигна ръка и извика. Стой! Не мърдай! Натер спря и се извърна. А в очите му се четеше заплаха. Какво те мъчи, приятелче? От дълго време за първи път Шварц изпитваше затруднение да се изразява на чуждия език, може би поради скоростта, с която произнасяше думите. Омръзнаха ми твоите игрички. Познах те и знам какво си намислил. Искаш да се свържеш с някой от твоите хора, за да ги уведомиш, че съм се отправил към доктор Шект. А те на свой ред ще изпратят кола да ме прибере. Опитам ли се да избягам? Готов си да ме премахнеш? Натер го слушаше намръщено. Той промърмори, виж в това последното си прав. Но очевидно тези думи не бяха предназначени за Шварц и бяха достигнали до него с помощта на докосването, защото Натър продължи на висок глас. Вашите думи, господине, ме смутиха. Все едно да размахвате и умрук под носа ми. алла същевременно той плъзна незабелязано ръка към Джова си. В този момент Шварц изгуби контрол защо не ме оставиш на мира? Изкрещя я досано той. Какво съм ти направил? Върви си, върви си! Гласът му прерасна в дрезгав писък, а челото му се набърчи от омраза към този човек, излъчващ такава неописуема враждебност. Той събра в фокус всички бушуващи в него страсти и ги съсредоточи върху докосването, опитвайки се да го прогони от себе си, да се освободи от злокобния му дъх. И в следния миг той изчезна. За не повече от секунда го завладя усещането за непреодолима болка. После нищо. Никакво мислено докосване. Изчезнало бе, далеч по-внезапно, отколкото се беше появило. Натър лежеше възнак на шосето. Шварц внимателно го доближи. Не беше никак трудно да го обърне. Лицето му бе като застинала маска на болка с прорязани дълбоко бръчки. Шварц потърси пулса, но не го намери. Той се изправи, завладян от ужас. Току-що беше убил човек. Но същевременно почувства изненада. Без дори да го докосне. Беше убил човек само с силата на омразата си, ударил го бе чрез докосването. Що за сила притежаваше? Трябваше колкото се може по-бързо да вземе някакво решение. Прерови джобовете на другия, докато намери пари. Добре, ще му потрябват. Сетне издърпа тялото в страни от пътя и го скри в тревата вървя близо два часа. Не почувства друго докосване. Тази нощ прекара на открито, а на следващия ден, след близо 2 часа път, достигна покрайнините на Чика. За Шварц Чика беше като малко градче, в сравнение с спомените му от Чикаго. Дори в този час, малко преди обед, улиците изглеждаха почти пусти. Но противно на оскъдните миновачи, мислените докосвания бяха многобройни. Това го изненада и смути. Толкова много. Някои се плъзваха край него и се разтваряха, други бяха силни и концентрирани. Едни приличаха на експлозии, други пък почти не се долавяха. В началото Шварц се извръщаше и подскачаше при всяко докосване, възприемайки го като физически контакт, но след час започна да привиква. С течение на времето забеляза, че може да различава отделни думи сред потока от мисли, дори когато не бяха произнесени на глас. Това беше нещо ново и той откри, че неосетно се заслушва. Долавяше разпокъсани фрази, краткотрайни като повей на вятър и постепенно изчезващи. И заедно с тях живи, трептящи чувства, които почти не се поддаваха на описание. Така че околният свят се превръщаше в живописна, постоянно меняща се картина, предназначена само за него. Следващото, не по-малко изненадващо откритие, бе, докато крачи по улицата, може да прониква през градите и да изпраща ума си на пътешествие и с мислите и чувствата на обитателите им. Сетне нещо му хрумна и той спря пред една масивна каменна сграда. Те, които и да са, отново бяха по дирите му. Беше убил един техен сътрудник, но със сигурност имаше и други, тези, с които дребният човек искаше да се свърже. Няма ли да е по-добре, ако се прикрие за няколко дни. Как да го стори? Да си намери работа? Той се зае да проучва сградата, пред която беше спрял. Някъде вътре долови докосване, което по някакъв начин беше свързано с възможност за работа. Търсеха текстилни работници, а нали той беше шивач. Шварц бутна вратата, но откри, че никой не му обръща внимание. Потупа нечия рамо. Къде да попитам за работа, моля? През онази врата. Мисленото докосване, което придружаваше тези думи, бе изпълнено с подозрителност. Открехна посочената врата, поканиха го да влезе и след това го засипаха с цял куп въпроси, а отговорите въвеждаха в някаква машина. Оплашен и смотен. Шварц се стараеше да балансира по тънкото въже между лъжата и истината. Почти не му оставяха време за размисъл между отделните въпроси. Възраст. 52. Хъм. Здравно състояние семейно положение, квалификация, работили ли сте с платове, добре, от какъв тип, термопласти, еластомери, какво искате да кажете, с всичките, за кого сте работили до сега, как точно е името, не сте от чека така ли, къде са ви документите, ще трябва да ги донесете, ако наистина желаете да постъпите. Кой е вашият регистрационен номер? Шварц вече мислеше само за едно, как да се измъкне. Не беше предвиждал подобно развитие. А и докосването на мъжа пред него започваше да се променя. От някъде се появи подозрителност, която нарастваше с всеки пореден въпрос. А заедно с нея мъжът ставаше все по-предпазлив. Повърхностният слой от вежливост и добронамереност изтъняваше все повече, а над всичко започваше да доминира враждебността. Май наистина не съм подходящ за тази работа, подхвърли Шварц. Не, не, почакайте. Махна с ръка мъжът. Имаме нещо за вас. Само да погледна в една папка. Макар да се усмихваше, Шварц ясно различаваше неговото докосване, сега вече напълно лишено от доброжелателност. Човекът натисна скритото под бюрото копче. Шварц скочи, завладян от паника, и се втурна към вратата. Дръжте го, извика другият и понечи да заобиколи бюрото. И в този момент Шварц удари право в докосването с цялата мощ на ума си. Зад гърба му се разнесе болезнен стон, кадровикът седеше на пода, стиснал челото си с ръце, а лицето му бе изкривено в болезнена гримаса. Един от останалите се наведе над него, сетне погледна към Шварц, следвайки жеста на седналия. Шварц реши, че време за губене няма. След миг беше на улицата, осъзнавайки, че съвсем скоро ще бъде обявен за издирване, с пълно външно описание затича се право напред, без да вижда нищо. Усещаше, че привлича вниманието на миновачите, подозрителност, подозрителност навсякъде, защото тичаше, защото дрехите му бяха смачкани и не по мярка. Сред бъркотията от многобройни докосвания, примесени със собствените му страхове и отчаяние, Шварц не можеше да различи истинските си врагове от онези, които просто го проследяваха с подозрение и тъкмо поради тази причина не се умя да предугади изстрела с невронния камшик. Внезапно спря, парализиран от непреодолима болка, която се плъзна по тялото му, подобно на удар с бич. Успя да запази още няколко секунди съзнание, след това остави на мрака да го обгърне.